Това е едно местенце със съвсем чиста водичка, както в Черно море и в Грихеланд. Много чисто местенце, много красиво. Намира се близо до срещатия камъни, до рибарското селище, което е съвсем наблизко и има също пушена риба. Всичките видове пушена рибка. Но е на половината разстояние. Ето колко чиста водичка. Навярно е половината разстояние от на целия плаж. Колко чиста, кристално чиста водичка. Чиста? Стоп!